Когато те срещнах за първи път, въобще не подозирах каква голяма част от моя живот ще станеш. Ти си най-добрият ми приятел и най-скъпоценният ми подарък от Бог. Благодаря ти, че си винаги до мен и че изпълваш дните ми с любов, с смях, с мъдрост, с креативност и с стремеж към по-добро. Ще вярвам на твоята дума, дори ако целият свят казва, че лъжеш. Заедно ще се справим с всичко, което би се опитало да стане между нас. И това семейство, основано на християнските ценности, да бъде здраво и силно. Днес се посвещавам да те почитам и да те следвам като глава на нашия дом, да се грижа за твоите най-съкровенни нужди, да разпалвам и да издигам потенциала в теб, който открих, че е безграничен. Искам да ви представя новото семейство Спасови! Обещавам ти, че винаги ще бъда до теб. Ще съм рамото, на което винаги можеш да плачеш. Сърцето, на което можеш всичко да споделиш. Нямам търпение да прекарам остатъка от живота си с теб и отвъд. Обичам те. Твоя Деси.